Здрасти, Ютуб! Тук е при мен Джемака и това е трети епизод с поредица за Skywars. Кажи едно здрасти. Здрасти, сега ще ги бием, ако не много Аре на гледат. 3, дай, скача, бу! Видях таблези. Ето с много го мразя. Кенефа. Да, Ето Соникс днеска го бих поне 5 пъти. Ето Соникс, видя ли? Ето е Соникс. Бих го поне 5 пъти днеска. браво. Аз не исках с един сисум, той ми вика Арки и аз му викам Ари. И после, значи вика, останем двамата и аз викам, нали, той вика Ари да се гръбнем с TNT. И той сплеснал всичкото TNT лайм. О, брат! Имам айрон меч и айрон наградник. Аз имам айрон панталонки. И аз после го гътнах, железен меч. Гътна ли го? Да, брат, и той вика Аз си... абсурд. Има нюнята ти да и... Ти ли си с железен наградник един скоч? Yes. О, то Соник много го мразя. И той ще Строи. падна. Ти ли строиш, бе? Да, бе. Той другия падна, стана само един. Сам останахме. Аз. Не, въобще. Black Rider. Аз паднах вече в Кенефа. Не. Още и няколко хора има. Въобще един. Идвам при тебе. Идвам при тебе. Оф, мисля, че... Уау, знам го добре. Аз ще обера всичките топки. Гей тай, бе. Що бе? Ами аз нямам какво да ям, бе. Той ли е? Чакай. Че махна той е чест, има много ма дразни. Дразни ме, бе, чест е. То сега да не дойде при нас. Наглеждай. Ай, го там горе. Сега ще го съборя. Къде той? Един път не оцелих с 12 топки. И да не хвърляш му. Трябва да пътелиш план. Уж съм злой да стрелят, пък един път не стрелях. Нещо да би... TNT. Що не мърдаш, бе? Майка! Какво стана, бе? Не ти казах да се махнеш. Ари, бе! Ами казах ти да се махнеш, ама ти... Нещо ми забъга с тъпия сървъри. Ай, чакам те на спална, ама умри, защото да ни чакат хората. Чакай, сега ще го убия този. Знаеш ли колко време съм стелил мап? Много ми е гадно. Че да бе. Ами, Ари мри, бе, брат. Ари гът не става, бе. Гътни, бе. Слушай го, Джеме, той е професионал, бе. Браво, аре на 3, 1, 2, 3 скок. Аре, бе. Влезе ли? Да, влезе, видях. С последен. Ето тук миналия път спечелих. Оня Соникс. Той беше по втория път, дед го бих. Аз точно не съм играл сега. Аз съм на най-гадния остров. Уау. Има ли още и чистови под мене? Добре, няма. Yes! Она се умря, брат. Убих една. То било само този чист. Ти ли строиш сега? Да. Ако някой иска да му удря, казвай. Аз искам, но не мога. Аз строя сега, не мога. Остана само един. Този предишния дед го убих преди малко, брат. Black Rider. Ще отмъсти. Внимай, но. Пчу! Ще отмъстя, но много не позволя. Сега... Може и ти да отмъстиш. Кой пък знае? Кой знае? Мисля, че тук има TNT, тъй че... Да, имаше TNT. Знаех си имаше TNT. Бийте ли са? Какво правите? Не. Той къде? Дявол. Опа, ето го там долу. И да ще умре. Офа. Айде, ако останем двамата, ще се бием с TNT. Ще се взривим. Заедно. Пъчу, пу! Опа, да сме удря стопки. Тук мен няма нищо, бе. Мри, бе. О, бий го, брат!
Останах ми само джемака и... Аз съм наред. Чакай, няма, ще взривим всичките. О, добре. И маска с тим. Аре, чакай, ела горе, брат. Тук е малко ще нечестно, защото има вода и няма как да стане. Нали знаеш? Чакай. Има всичките. Аре, бе, шибано нещо. Ела тук горе, Чакай, че нещо ма забъга. Аре, бе, бах, че... Един човек не мога да се качи тук. Брат, не мога да се кача. Ела тук по мене, бе. Аре, бе. Не мога. Ела, бе. То дит пусна водата, ще го убия, аз го убих, ама. Ох, слава богу. Айде, бе. Идвам. Ама ела тук къде съм аз. Чакай, че... Аре, Ай, скачай. чакай, бе. Ако скоча, нали знаеш какво ще стане? Аре, казах си, видя ли? Що Ти се повярвай. възстили? Що не се възстили, брат? Толкова съм зле. Аре, брат, едно нещо не може да построиш тук от 5 минути, бе. Че съм зле. Аре, опа, чакай, че бърках купчето. Давай. Дай. Аре, къде си? Чай, че ми бъдна целия сървър. Пъту. Аре, изкачай. Чакай малко, чакай. Чакай, стой тук. Ела тук. Унос до стрес момент. Да. Отиди до честа, ти казвам. Чакай, давай. На 3, давай. Едно. Отиди близо до честа. О, Чакай, не съм. аз го взривявам. Не, чакай. Давай, на 3. Едно, 2, 3. Аре, Давай, какво стана, бе? какво стана? Чакай да размисля. Там. Чакай. Влезме в пътя. Да, сега ела тук. Абе, Пада тук ще долу. седя, бе, давай. Давай! Абе, няма. Абе, ела тук долу, бе. Тя еш горе на честа. Давай. Опа, чакай. Аре, давай. Побързай! Опа! Кой спече? Ти спечели, ай на 3, 1, 2, 3, ай старт. Да, видяхте. С мап много мразя, много. Сега да свършим тази игра и спираме. С колко имаме? Аз съм в 95. Почки имаш, бе? 195. Аз ще си купих няколко кита. Но е тъпо да си купуваш кит. Не знам. И ти си купи. Ти си точно срещу мене. Да, бе, аз ако имаш колко. Какво стана, бе? Уау, айде. Тебе кикна ли та? Какво стана, бе? Нема. Нищо. Аре, аз спирам играта. Спирам. Аре, YouTube. Аре, аз ще спирам. Това да не стане много дълго. Аре, Джем, кажи чао. Аре, чао. Ай, бай.